Две приятелки с плотна мастичка и канибалите. Канибалите гонят канибалчета, гонят се. Идват двама изоставени приятели. Бягат със всичките си сили канибалчета. Всички се изчерпли, изгониха. Гонят се. Началото, хора, започва много зле. Всички отидоха при един гениален доктор. Всички бягат от страх и отиват при гениалния учен доктор Зубрач. Доктор Зубрача да прави някакви си неща. Доктор Зубрач направи елексир и Евото Хапана се превърна в канибал. Да гони хората. Гонят хората. Бащата срещу канибала. Страховито изоставените деца бягат от канибал. Учения продуква. И сега! Ти се превършиш канибал. Канибали! Всички са изоставени на средата на гората и ги е страх. Таткото загина. Чакай.